Български автор влезе в учебниците по литература в Съединените щати. Разказът «Кръв от картица» на писателката Здравка Евтимова ще се изучава от осмокласниците там. Целта на учебника е да запознае учениците с образци от световната литература. «Кръв от картица» е история за болката и отчаянието на една майка, опитваща се да спаси умиращия си син. Големият ми син се беше разболял и така се роди и смятам, че помогна, може би, на моя син да оздравее. Думите се подреждат върху белия лист за едва час и половина, а преводът отнема 3 дни. Човек почва да пише нещо и не казва, аз ще напиша хубав разказ, аз ще напиша лоша разказ или стихотворение. Той или става, или не става. Той като бурята. Или има буря, или не. Първата поява на разказа в Америка е в университетско списание, а малко по-късно е поместен и в други авторитетни литературни издания. На 3 януари писателката получава най-голямото признание отвъд океана. Самата издателка Сюзан Дюк ми беше писала: ние избираме този разказ заради неговия стонч хуманизъм, т.е. непоколебим или непоколебим хуманизъм. Няма да е кръв от картица, но ще е кръв. И аз казвам, аз искам да е все пак от картица, защото и така, но те казаха, не, това утежнява. Взеха го като кръв. Авторката се надява до децата да достигне най-вече посланието на текста. Младите хора да се научат да откликват на болката на другия. И същевременно да бъдат достатъчно силни, за да могат да се издигнат над нея. Разказът на Евтимова е поставен редом до произведения на световно известни автори, като Рей Бредбъри и Едгар Алън По. Въпреки постигнатия успех, писателката мечтае за още по-голям, но не за себе си. Радвам се, разбира се, че изляза от този разказ, но за мен ластовичка пролет не прави. За новините на Нова, Ивомира Пехливанова.